И здравейте на всички и добре дошли в Аниме Храм. Днес съм ви приготвил едно много специално видео, което е топ 6 анимета, които може би не знаете, но трябва да гледате. И днес имаме специален гост, който е... Фрогот, приятно ми е. Днескашното видео правим простоти, така че моля не обръщайте внимание на всички глупости, които говорим. Надяваме се да ви харесат аниметата, които сме ви предложили, защото не са особено известни или са сега изгряващи. Да, аз преди да започнем с видеото искам да ви напомня, че можете да се абонирате за този канал, защото контента се връща с пълна сила. Съжалявам супер много, че не съм качвал последните 2 месеца, но да, може да очаквате много готини видеа, свързани с анимета, защото скоро излиза новия сезон на Attack on Titan, който ще е много добър и ще го анализираме заедно с вас. И да, нека започваме с видеото. На 6-то място имаме Дороро. В Дороро се разказва за един баща, който преследва власт и дава частите на сина си на 48 демона. Години по-късно синът се бори с тези демони, за да си върне това, което му е било отнето още преди да се роди. Дайго Какемицу, който работи в самурайска генерал от периода на воюващите държави в Япония, обеща да предложи части от тялото на нероденото си бебе на 48 демона в замяна на пълно господство над страната. Когато момченцето се ражда, Дайго го хвърля в река, очаквайки че момчето ще умре. Един мъдрец обаче го намира и го осиновява. Мъдрецът поставя протези на неговия небиологичен син и времето минава, момчето израства, мъдреца го нарича Хякимаро. Всеки път, когато Хякимаро елиминира демон, той си връща определена част от тялото и в анимето проследяваме неговата история с изключително много пречки да убие всичките 48 демона и да си върне абсолютно всички 48 части на тялото, които са му били отнети още с раждането му. Анимето е 24 епизода и си заслужава супер много да го гледате, наистина едно от най-добрите анимета и според мен поне. И да, нека продължаваме към номер 5. Пето място поставяме 91 Days. В това аниме се разказва за несполучливия път на Анджело Агуза. Неговата история почва от там, че когато е малък, цялото му семейство бива изключително неприятно убито пред неговите очи. И това остава като един доста голям белез в неговото съзнание. През цялото аниме той се бори, за да може да отмъсти за семейството си, при което влиза в мафията Ванети. Анимето е съставено от 13 епизода, които бяха изключително интересни за гледане, но няма да ви спомням повече, защото искам вие сами да си разберете какво се случва натам. На 4-то място имаме Мирей Ники. В Мирей Ники се проследя историята на самотният ученик Юкитаро Амано, или накратко Юки. Той прекарва времето си пишейки на дневника на телефона си и потенциално със своите въображаеми приятели, като един от тях е Deus Ex Machine, който е бог на времето и пространството в Мурмур. Слугата на Деус, след като бога се разкрива като реално същество, той дарява на Юки дневник на случайността, който показва детайлно описание на случки в бъдещето, близко или далечно, няма особено значение, и това го вкарва в кървави битки с останалите 11 притежателя на подобни силни дневници. Наградата за последния оцелял ще бъде да застане като новия бог на времето и пространството. Юкитаро трябва да намери и убие останалите участници, за да оцелее той самия. Той се обединява с неговата обсесивна преследвачка Юно Гасай, която е Яндере момиче, която също притежава подобен дневник на Юки, но е свързан с любовта и е готова на всичко, за да предпази Юки. Но в нея се крие повече от това, което показва, а тя има малко по-различни планове за едностранната и любов към Юки. Повече за анимето може да разберете. Анимето е 26 епизода и една ова. И да, това е за Мирей Ники. Нека продължаваме към номер 3. Под номер 3 слагаме Zoom 100. Това аниме описва бъдещето ми, защото нашия главен герой живее в затънал апартамент от бокуци, майнарщина, и не знае какво е щастие. Нашия главен герой, Акира, работи доста тежка работа в офис, от който някак си не може да излезе и е задължен да бачка там. Рандом ли един ден просто тръгва за работа, нали, най-нормално, тира си търси колелото и го напада зомби. Да, това е възможно, колкото и аз да си намеря приятелка. След малко тичане и размисли на нашия главен герой, то осъзнава, че е станал зомби апокалипсис, при което почва да се чувства много по-щастлив от преди, защото може да прави каквото си иска. Може да се пусне във всякакви приключения, алкохолизъм, както мислям да направя след няколко години, няма значение. Анимето доста си заслужава, то е ново. Предполагам, че ще е около 13 епизода. Не съм чел статистики, извинете за което, но все пак е доста интересно, заслужава си да го гледате. На второ място имаме Another и според мен Another е най-доброто аниме от тези три, които аз изборих.
не само заради самата история, но и заради начина на следене на историята и защото е супер кратко като епизоди, точно 12 епизода и се разказва за следното нещо. През 1972 година, по време на учебната година, ученик от клас 3-3 на име Мисаки от средното училище Йомияма Норд внезапно умира. От тогава град Йомияма е обгърнат в страшна атмосфера на тъмни тайни, скрити дълбоко в него и поради някаква причина абсолютно никой не говори за тайните на този клас 3-3. 26 години по-късно, 15-годишният Койчи Сакакибара преминава в клас 3-3 на Йомияма Норд и скоро открива, че странно мрачно настроение витае над всички негови съученици. Освен това се оказва заинтригуван от мистериозната Мей Мисаки, която носи превръзка на окото. Всички останали от класа му, както и учителите, се държат с нея сякаш изобщо не съществува и изобщо не фигурира в класната стая. Затова Мей Мисаки си позволява да прави някакви неща, които по принцип не биха били позволени да прави, но абсолютно всички я игнорират. Койчи, който игнорира предупрежденията и на Мей, и на всички останали от класа му, както и учителите, започва да се сближава с Мей, както и се доближава до истината зад вещи феномен, преследващ клас 3-3 в училището Йомияма Норд. Анадър следва историята на Койчи, Мей и техните съученици, които са привлечени от загадъчна серия от неизбежни трагични събития. Но разкритието на ужаса около Йомияма може да коства най-ценното за тях. Под номер 1 слагаме Heavenly Delusion. Историята се върти около младия Маро и неговата доведена сестра Кироко, които кръстосват пътя из разрушения Токио, в който вирят изключително странни създания от сорта на човекоядци, които могат да изглеждат по най-различни зловещи начини и се опитват да намерят място наречено рая. Те минат през изключително много трудности и обърквания през този техен път, много неща, които ги стресират и много неща, които ги обнадеждават или ги карат да се съсипят. Но най-важното е, че някой ден ще открият рая. Другата част на анимето се показва нещо като детска градина, която живеят доста деца, които имат определени дарби. Някой може да лети, някой може да скача много високо, друго има по-голяма сила от другите. Тези деца биват отглеждани от роботи и от наставници, които се явяват като техни учители. Никой не знае какво се случва, докато в един ден не става една авария в Токио и просто всичко се срива. Анимето има точно 13 епизода и се очаква да излезе втори сезон някъде другата година. Много е приятно за гледане, не е напрягащо в много моменти, но като цяло можете да откриете много неща, които да ви объркат. Най-вероятно специално за това аниме ще правим отделен клип, който може да видите най-вероятно в моя канал, но до тук. Просто идеята на анимето е намирането на рая и разбирането на детската градина. Надявам се, че ще ви хареса, поне на мен доста ми хареса и нямам търпение да излезе втори сезон. Това беше от нас за днес. Надявам се да изгледате всички тези 6 анимета, защото са много кратки и в същото време супер готини за гледане и супер приятни. Някои не са особено приятни, някои са доста напрягащи, но това е друга тема. И да, беше ми изключително приятно да снимаме това видео. Връщаме се в този канал в най-скоро време. Очаквайте много хубави и много луди видеа за Attack on Titan и Наруто, като също времено може да се абонирате за нашия приятел. Ако е аз, да, Фрогот. Моя канал ще можете да видите ретардясване от всякъде, влогове и всичко, което може да се сетите. Между другото, доста скоро, най-вероятно след 16-ти другия месец, може и да не може би ще има някакъв влог. Интересен или неинтересен за някой. Най-вероятно и двамата с тъндърката ще го снимаме. От едно интересно събитие. Надяваме се видеото да ви е харесало. Обичаме ви, целувки, поздрави и обичайте майките си. И харесайте видеото и се абонирайте за и двата канала, защото скоро ще има още колаборации, както и още много готини видеа. Това беше от нас за днес. Чао и до следващия път. Номер 5 слагаме 90... майки. Не се смей под мето място. Под мето място. Така. Ще полуде. Така. Как ти е името, бе? Аха, Анджело, да. Запрек му. Много добре подготвили сме се със сигурност да го правим това. Подготвили сме се супер брутално. Ама много добре сме се подготвили. Ти ползвам музика. Направо сме топ. Добре. Значи четвърто ли беше? А не бе, майка ти четвърто е.
Бате, Павка ще ме накараш да стана новия бурзум, ще те хвърля в църква, ще я запаля, след което ще те извара оттам и ще наръгам трупъти 34 пъти. Басиста на Мейхем е свършил така, или беше китариста. Терис вокалист е бал само майката. Бурзум не е бил хубав човек.